Напълно възможно е да се използва съществуваща сега технология за решаване на въпроса за предпазния механизъм за границата между Обединеното кралство и Ирландия, смята министърът на вътрешните работи Саджид Джавид. Във вторник депутатите от Камарата на общините поискаха от правителството да се върне в Брюксел за нови преговори и да намери алтернативни мерки на така наречения бекстоп за страховката срещу твърда граница. Попитах граничните сили преди няколко месеца да ми дадат съвет какви алтернативни споразумения могат да се приложат за границата. И те ми показаха, че могат да се използват съществуващи технологии, за да се избегне твърда граница на остров Ирландия. Напълно възможно е. Единственото липсващо парче в мозайката е добра воля от страна на Европейския съюз. Смятам, че последното нещо, от което страната се нуждае, са общи избори. Хората няма да ни простят това. Те искат парламентът да осъществи Брекзит по един организиран начин. Ако европейците могат да се застраховат за границата на остров Ирландия при Брекзит без сделка, защо да не могат да го направят при наличие на такава, попита риторично Джавид. За сега Европейския съюз твърдо отказва да предоговаря споразумението за развода и най-вече частта за предпазния механизъм за границата. Въпреки това, Тереза Мей ще проведе тази седмица редица разговори по темата в Брюксел. Тя остава твърдо решена да извади Великобритания от Европейския съюз на 29 март и да я вкара в преходния период, който е до края на 2020 година. Според източници на телевизия Sky News, възможно е министър-председателя да обяви предсрочни избори, ако не успее да се договори с Брюксел.